възгласи "Бойко" и "Победа" посрещнаха лидерът на политическа партия ГЕРБ Бойко Борисов в Първомай. Десетки жители на общината се стекоха на площада на 30 април сутринта, за да видят наживо, да се снимат и да вземат автограф от Борисов, както и да засвидетелстват своето доверие в партия ГЕРБ. Повече от половин час Бойко Борисов заедно с водачът на листата на политическа партия ГЕРБ Пловдив област Здравко Димитров не можаха да стигнат до сцената заради тълпата от хора, които искаха да поговорят и да се ръкуват лично с тях. Заедно с тях на трибуната се качиха кметът на Първомай Ангел Папазов и Цветан Филев от Националната асоциация на тютюнопроизводителите. Подкрепяме политическа партия ГЕРБ, защото ГЕРБ не купува гласове. ГЕРБ строи, ГЕРБ гради и ние заставаме твърдо зад ГЕРБ. 40 000 семейства на български тютюнопроизводители през последните 3 години при управлението на кабинета Борисов получихме над 330 милиона национални доплащания за тютюн. Призовавам всички земеделски производители, нека, за да продължим реформата в българския земеделски сектор, на 12 май пътят е само един. Бюлетина номер 15. Кметът на Първомай пък благодари на Борисов за всички отпуснати средства за община Първомай, с които е започнат водния цикъл на общината. Санирани са училища и детски градини, подобрена е инфраструктурата. След тях на сцената пристъпи водачът на областната листа на партията Здравко Димитров. Искам да ви благодаря от името на всички граждани, на всички тук присъстващи за вашата всеотдайна подкрепа на област Пловдив. На 12 с бюлетина номер 15. Последен към избирателите се обърна Бойко Борисов с няколко думи, направи равносметка на свършеното досега. Ние си водиме позитивна кампания поради проста причина, че когато излезе кмета и каже какво е построено, когато излезат дали са тютюнопроизводители, зърнопроизводители, животновъди, не че са ни заобичали толкова. Просто това са огромни пари, които влязоха в вените на българското животновъдство, зеленчукопроизводство, зърнопроизводство. Огромни пари, милиарди. Разбира се, винаги има какво да се направи още. Сега излизат проектите за радост, защото добре ни работят оперативните програми за хора в неравностойно положение, за 70 човека в Първомай, в градина тук съседство, пречиствателна станция и канализация. Аз ви благодаря, че не се подвеждате по компроматите, които пускат по нас, защото това им е винаги било на избори. Аз от 15 години се занимавам с тая работа. Не съм минал един избор без да не извадат флашки, папки и компромати. Един път не съм минал. И колкото повече вадат, толкова повече ги побеждавам. Защото народа има инстинкт и народа вижда направено. Да сте ви живи, здрави и благодаря. При тези думи площада избухна в аплодисменти и отново заскандира "Победа". Малко преди Борисов да слезе от сцената, микрофонът взе Боряна Дочева от Асоциацията на млекопроизводителите, за да обяви новината от последните минути. Малко преди 10:30 по сметките на всички земеделски производители в страната са били преведени последните суми по приравнителните плащания по схемите за подпомагане на площи и изчистени всички застъпвания. След тези думи площада в Първомай отново бе огласен от бурни аплодисменти, които съпроводиха лидера на ГЕРБ Бойко Борисов и водачът на листата на политическа партия ГЕРБ Пловдив област Здравко Димитров. Купуването и продаването на гласове е престъпление.